100 милиона лева ще бъдат предоставяни на стартиращи компании у нас. Средствата се осигуряват от Министерството на економиката чрез оперативна програма Инновации и конкурентоспособност. Близо 30 милиона лева вече са договорени с нови компании, които разработват иновативни продукти, процеси и услуги. За над 67 милиона лева до края на годината ще бъде отворена процедура за подкрепа на нови предприемачески инициативи. Те трябва да са свързани с приоритетни за економиката ни сектори, както и с сектори свързани за ни с преодоляване на европейски и регионални предизвикателства. Според Министерството на економиката, създаването на повече стартиращи предприятия внася нова динамика в економиката ни и създава потенциал за поддържане на економически растеж.